И здравейте хора, добре дошли в едно мое ново видео, а именно днес видеото ще е по-различно, ще ви показвам моя профил Brawl Stars. Ще започнем първо с профилната ми Brawl Stars, а именно, разбира се, Лола. И започваме с моите скинове. Започваме именно с Шели. Тук може да видите всичките ми скинове. Бандита Шели, Класик Шели, трите Brawl Pass скина на Шели и Squadbuster Шели, който беше безплатно. Отиваме към Нита, където имам скина за 30 джема, Шиба Нита, която е 150 и Гъми Беар за 80 джема. Към Cold преминаваме, че имам 2 скина за 30, 2 за 81, който беше безплатен и сега 150, именно Dark Angel Cold. Отиваме към Бул, където имам Linebacker Bull, който много не ми харесва. Имам Barbarian King, който е много стар. И North Raider Bull, доста готин скинер модел. Отиваме към Брок, където имам Old School Брок, доста стар скин също. Postal Брок, този скин много ме кефи също. Zoom Брок, който вече няма се върне в играта. И Super Ranger Брок от Монстреговете. Отиваме към Ел Примо, където имам Ел Рудо Примо, Ел Аматико, Ел Драгон Росадо и Ел Майордомо, а именно това според мен е доста хубав скин и най-добрия на Ел Примо. Отиваме към Барли, където имам Golden Барли, Wizard Барли и Red Wizard Барли, които аз ги бях взел безплатно от OG версията и сега стоят по 80 джема и разбира се Unicorn Night Барли. На Поко нямам никакви скинове. Man, I'm dead. На Роса имам Мантис Роса и това ми е единствения скин на нея. На Джеси имам Доу Джеси, Съмър Джеси и Red Dragon Джеси. Не много. На Dynamite нямам много. Имам отново Coach Mike, който е също за 150 и Classic Dynamite, който също е OG и Boomer Dynamite от мегабосовете от event, който беше много наскоро. Имам на Тик, King Crab Тик и Snowman Тик, доста хубави скинове за 80 джема. На 8-bit имам само за 30 джема. 2000 years later. И преминаваме към Рико, където имам Рикошет, доста OG скин на Рико. Relax. Джоарт Рико, Farfly Рико, Reloaded Рико и Суверин Рико, доста готини скинове. И продължаваме с Дарио, където имам Dumpling Дарио, още много OG скинове, Маскот Дарио, Мегабокс Дарио, Омега Бокс Дарио и това са на Дарио. На Пени имам Dark Пени и Бъни Пени. На Карл, мисля, че имам само този 30 джема и този Roa Tridge Карл, който е доста готин. Отиваме към Джаки, където имам този конструктор за 30 джема и джетски Джаки, който вече няма да се върне в играта и е много лимитиран. А ето този Wave Hopper го взех от Ranked Stardrop, така че много се радвам, че имам ето този. На Гъс имам за 30 джема само, на Бос също. Преминаваме към Емс, където имам Мингър Емс за 30, Хараджуко Емс и разбира се Медуза Емс, който е много хубав скин за мен. Продължаваме с Стю, където имам само за 30 джема. Преминаваме към Пайпър, където имам само Марипоса и Пинк Пайпър, разбира се. Отиваме към Пам, където имам Holiday Пам и Стонг Пам. Аз имам на Франк Кевиман Франк и Прехистори, които и двата ми се паднаха от мегабоксове и Парасол Франк. Отиваме към Биби, на Биби мисля, че имам доста. Да, имам Зум Биби, Биби Ланте, Бълбъгъм Биби и Кърсет Пирата Биби. На Би и сега отиваме към Би, Ladybug Би, Gold Neko Би и Archivy Би. Доста готини скинове, всичките ги харесвам. На Нани имам само един Бел Нани и Ретро Нани. На Едгар имам този скин, който много ми харесва, а именно Урочи Едгар. На Гриф нямам нито един. На Гром имам само Бъни Гром. И на Бони имам два скина, които само по 3 джема, а именно Unicorn Бони и Футбол Бони. На Гел нямам нито един, за жалост. На Колет имам 30 скинове от Brawl Pass, а именно Пинко Паулет, Мидори Паулет и Киро Паулет. На Бел имам един за 80 джема, а именно Ив Бел. За Аш нямам нито един скин, защото аз много не игра с него. И сега отиваме към моя мейн, а именно Лола. Hey, what's up guys, it's Scares here and today I'm doing my face reveal. Имам Galaxy Storm Momo и Лола и Лаурес Лола. Насам имам само един, който е за 30 джема.
На Манди имам един, който е Магма Манди, именно от Brawl Pass и микрофон Манди. На Мейзи имам за този 30 джема и Jungle Queen Мейзи, който пак беше от Brawl Pass. На Ханк имам скин за 30 джема, на Перлата също имам за 30, на Лари също за 30, на Анджел също за 30 и на Бери също за 30. Продължаваме с Мортис, където имам Rockabilly Мортис, Top Hat Мортис беше безплатен, имаме Beach Time Мортис и Гала Мортис. На Тара имаме също един OG скин, а именно Street Тара. И другото е този Стара, който няма да се върне. Не, ще се върне, моя грешка. Street Ninja мисля, че няма да се върне. Продължаваме с Swamp Jean. Именно според мен този скин е много як и доста добър. И преминаваме към Макс, където имам GT Max, Hermex, Леопард и Пантер. Доста скинове на Макс, но аз не играя с него. На Мистер Пи имам Агент Пи, Дарума Мистер Пи. Продължаваме с Спраут, на него имам Tropical за 30 джема, Ruby Prince Sprout и Corrupted Sprout. Доста хубави скинове са и двата. Преминаваме към Байрон, където неочаквано ми харесва този герой. Имам BG Байрон за 30 джема и Байрон The White, който ми се падна от Ранки Startup. Доста ми харесва Байрон като герой. И да, продължаваме с Squeak, който имам за 30 джема Squeaky Note, First Blob Squeak и Potato Squeak. Продължаваме с Лу, който имам само Smooth Lu и Burger Lu. На Colonel Ruffs имам само Marshall Ruffs. И сега играта явно иска да мейнвам Бъс, но няма да го мейнвам. Кейджо Бъс за 30 джема, имам Базете, имам Фенрир Бъс, имам Елд Фенрир и Морк Фенрир Бъс, имам Годзила Бъс, Ед Годзила и разбира се Филмейкър Бъс, които са много готини скинове всички. На Фанк имам Октофанк само, на Ив нямам нито един, на Джанет имам този, който е за 30 джема и този, който е Попстар Джанет за 80. Нотис нямам нито един също, на Бъстър нямам, на Грей имам този за 30 джема и Детектив Грей и Детектив Грей Noir Edition. На RT имам за 30 джема само, на Уилоу имам този, който е за 80 джема, много хубав скин, Scorpion Уилоу, на Доу... Whoa, calm down, Jamal. Don't pull out the 9. На Дък имам този, който е за 30, на Чък също за 30, на Чарли също за 30 и преминаваме към Ми, който имам този, който е за 150, много готин скин. Преминаваме към Елди, където имам този Ranked Star Drop скин, който е много готин, много срам, че ми се падна. На Ели също имам за 30, на Кланси все още нямам никакви скинове, но той е 25 ранг, за което много се радвам. На Спайк имам Sakura Spike и Mask Spike. И на Кроу имам White Crow и Captain Crow, които са много готини и двата. И на Леон имам Диньо Леон и Леон the Stray. И на Санди имам, разбира се, за 30 джема, Sleepy, Sugar Rush Санди и Nightmare Санди, който е много хубав скин. Направо го вижте. Уникален е. Служават си джемовете или блинковете. На Амбър нямам нито един. На Мек имам Beetle Мек, Monster Truck Мек и Jaguar Spirit Мек. На Search имам Die Search и Search Kong. На Chester Wood Spirit Chester и този за 30, разбира се. На Cordelius имам Raider Cordelius и Sporemind Cordelius. На Kit имам само този, който е от Brawl Pass, а именно Kit Boxer. И другия, който е за 30 джема. И остана Драко, който нямам също никакъв и даже няма и той скин. Dark Knight Драко. Сега ще ви отворя общо взето целият ми каталог да го разгледате. А именно отиваме към джемове за по 30 джема.
Имам абсолютно всички скинове на 56 от 56 за 30 джема. За скиновете за 80 джема имам 65 от 98. Много добре. Отиваме към епик скиновете, 42 от 152. Горе-долу харесват ми скиновете, които имам. И един митик скин, именно това е безплатния скин на Squad Buster Shelly. Но за Legendary скинове още нямам. И Godzilla Boss са на Hypercharge скиновете. Тук пинчета, така. И това общо взето, нямам нито един True, нито пък Gold, спрейове, плеер икони и така. Хора, надявам се да ви е харесало това видео. Това е всичко от мене и моя акаунт. Надявам се да ви е харесало, да сте разгледали моя акаунт. И ще се видим в другото видео. Чао!